Ja da vidim Banko Vasil. Dnes je Banko Vasil. Najsvetlija romski praznik ili inače kazano Tjahnata Nova godina. Аз, между другото, много се кефа на Бангова Сил. Имам приятели цигани, винаги ставя бахти партито. Мога се разцепвам на Дед Метал, мога се разцепвам и на Бангова Сил, да така. Ими да. Чуй, каква е трапезата на тази празнуваща от Ямбол? Малко баклава, малко луканка, малко шпеков салам, водката ми. Водката ми! За другите може, но водката ми. Ракията ми, джина ми, уискито ми. Аз съм по живота, искам да ям, да пия и да се повеселя. Лично аз не мога да се сетя за ром, който ни си пожелава... Да ям, да пия и да се повеселя. Ромката по БНТ, която звучи наистина смирено. Късмет, здраве, щастие, любов. И да се образуваме най-важно. И да се образуваме най-важно. Само така, какво? Ако се образуваш достатъчно... Да, ще ви купи, ще ви продаде чат. Това от преди много години. Може да станеш министър на образуването. Днес очваме се към битими и конкурса за ромска красота. Мис и мистър Василица. Леле, леле. Скоронато се окичи Траяна Велинова, а Константин Илиев беше избран за най-красив сред мъжете. Най-красив сред мъжете и може би един от най-случайно озовалите се на конкурса участници. Как реши да се запишеш за конкурса? Какво те накара? Ами, сам поканихаме и така.